Току-що хора съм от Геймс, ще прави маршмелоу челендж с тълга. Така. Нека започнем. И братки, и се отваря лесно. Добре. Всяко едно казва маршмело. Така. Първо, аз да бъда. Окей. Кажи маршмело. Маршмелоу. Маршмело. Пенуе. Още от сега ми са на глависта. Сега ще се тъпче. Едно. Чакай сега. Маршмело. Маршмелоу. Ти беше много гам. Колко станаха? 6 останаха, ти на къде отиваме. Аз си вземам те. Така. Готов ли си? Последна битка. Който издържи повече, той Чакай, бие. аз имам още. Искам да й кажа зад камерата, Али. Така. Нека след едно, 2-3 давай. Маршмелоу. Маршмело. Маршмелоу. Маршмело. Маршмело. What the fucking... Да. Заглазено?